Здравейте, започвам да правя първата част на миньона, другите две са направени. Така, моделът се състои от 24 бримки и отговаря на 38, 39. Ще му измерим сантиметри да видим как е. Дали и за 37 може да стане, защото прежда е малко разтеглива. Куката е 2,5 и тъкмо да го приключа и ми звънна телефона и ми изтри целия видеоклип направо. Сега наново трябва да снимам, вече по-тъмно пак. Така, започваме. 24 бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Така, не започваме от първата, от втората. Първата ни е изплетена на куката ни. Така че започваме от втората бримка. Сега станаха и по-стегнати. Днеска пак не ми едем, а то днеска май задушница, май не са плете. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Така, набрахме си 24 бримки, връщаме се назад. Първата изплитаме сама. Опа. Така е, първата сама. Сега вземаме по 2 бримки и се връщаме назад. Върнете се сами назад. Така до края на реда. Така, почваме втори сив ред да правим. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Тук хващаме и за първата страна на бримката, и за задната, и за предната, и за задната, и така ще е винаги. Първата е сама, първата единична, вече имаме по 2 до края на реда. До края на реда си ги изплитаме по 2 бримки. По 2 бримки. Сега ви ще направите сами още 2 реда сиви, да станат общо 4 реда и започваме да правим модела и дано никой да не ми звъни по телефона. Цял ден не звъни, като седна да правя видео, почва да ми звъни телефонът. Направете още 2 реда. Не почвате от тази тук. Тази тук не е изплитаме първата, ето тази тук. Започваме от втората бримка. От втората бримка започваме. Направете си 2 реда и ще се видим след това. Така, започваме модела от втората бримка пак. Ето тази никога не е плетеми. Тя се е изплетена винаги тук на куката стои. От втората 2, 3, 4, 5,
6, 7. Връзваме си черния конец. Сега ще стане вече, не ми говори, една плетеница, ама и то голяма, че изкарах конеца не откъдето трябва, макар че повечето оттам го вадят. Така, правим си 4 черни бримки. 1, 2, 3, 4, 2 сиви, 1, 2, това гледайте да го изплитате, 4 черни, 1, 2, 3, 4 и накрая завършваме с 7 сиви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Така. Имаме ги набрани. Така, връщаме се назад. Първата сама, тук вече по 2. По 2, по 2 и до края на реда сами. Така, следващия ред имаме 7, 3, 4, 5, 6, 7 сиви. Тук се връзваме синия конец. Тук се връзваме синьото конче вече. Връзваме го ето така. На обикновен възел или чрез примчица. Така ми е по-лесно на мене. И тук си правим 4 сини. Една. Като черния конец не го плетеме. 2. Оставяме го там, където се е 3. Само сивия напред. 4. 2 сиви. 1, 2 и 4 сини. 1, 2, 3, 4 и 7 сиви бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 бримки. Първата сама, след това по 2 се събираме така до края на реда, цвят по цвят ги събираме. Така, имаме 6 сиви, 2, 3, 4, 5, 6. Тук изплитаме 12 сини. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 6 сиви бримки. 2, 3, 4, 4, 5, 6. Връщаме се назад. Първата изплитаме сама, след това 2 по 2 се връщаме назад. Върнете се сами цвят по цвят. Следващия ред имаме 5 сиви, 2, 3, 4, 5 и 14 сини бримки. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Сега имаме отново 5 сиви бримки. 1, 2, 3, 4, 5. Връщаме се назад. Първата сама, след това по 2. Цвят по цвят събираме до края на реда. Така, отново имаме 5 сиви бримки. Почваме следващия ред. 2, 3, 4, 5. Тук отново имаме 14 сини. Правим си същия ред. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Тук имаме отново 5 сиви. 1, 2, 3, 4, 5. Връщаме се назад. Цвят по цвят първата е сама, след това по 2 бримки. Върнете се сами назад. Вънка ще вали яко гърми. Така следващия ред. 2, 3, 4, 5 сиви. 5 сиви. 10, 5 сиви. 2 черни. 2 черни. 1, 2. 10 сини. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тук имаме 2 черни. Атина. 2 черни. 1, 2. И ни остават 5 сиви за накрая да завършим реда. 1, 2, 3, 4, 5. Първата сама, след това по 2 бримки се връщаме назад. Върнете се сами. Така, следващия ред имаме 5 сиви. 2, 3, 4, 5 сиви. 2 жълти. Да сложим жълтия конец. 2 жълти. 10 сини. Само вече времето може и да не ми стигне, защото тук второто заснимане повече се забавям. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 сини бримки. Направихме 2 жълти, 1, 2 и 5 сиви бримки. 1, 2, 3, 4, 5. Връщаме се първата сама, след това по 2, цвят по цвят, върнете се са. Така, 5 сиви, 3, 4,
5, 2 жълти, 1, 2, 4 сини, 1, 2, 3, 4, 2 черни, 2 черни, 4 сини, 4 сини, 1, 2, 3, 4, 2 жълти. Едно, 2, 5 сиви. 1, 2, 3, 4, 5. Връщаме се назад. Първата сама, след това по 2, цвят по цвят назад. Така, продължаваме. 5 сиви, 2, 3, 4, 5, 2 жълти, 2 жълти, 1, 2, 3 сини, 3 сини, 1, 2, 3, една черна, 2 сини, 1, 2, отново една черна бримка имаме. 3 сини, 1, 2, 3, 2 жълти, 1, 2 и 5 сиви. 5 сиви бримки. 1, 2, 3, 4, 5. Първата я изплитаме сама, след това се връщаме назад по 2. Върнете се сами. Сега си правим същия ред. 5 сиви, 2, 3, 4, 4, 5 сиви, 2 жълти, 1, 2, 3 сини, 2, 3, една черна, 2 сини, 1, 2, една черна, 3 сини бримки. 1, 2, 3. Тук имаме 2 жълти. 1, 2 и 5 сиви бримки. 1, 2, 3, 4, 5. Връщаме се назад. Цвят по цвят. Тук първата е сама, след това по 2. Върнете се сами. Следващия ред. 5 сиви. 2, 3, 4, 5 сиви. 2 жълти. 1, 2, 4 сини, 4 сини, 1, 2, 3, 4, 2 черни, 1, 2,
4 сини, 1, 2, 3, 4, 2 жълти, 1, 2, 5 сиви, 1, 2, 3, 4, 5. Така, връщаме се назад. Първата сама, след това по 2 бримки, цвят по цвят събираме. Върнете се сами. Следващия ред 2, 3, 4, 5, 10, 2 жълти, 1, 2, 10 сини, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Две жълти и 5 сиви. 2, 3, 4, 5. Връщаме се назад. Първата сама, след това по 2. Върнете се сами назад, цвят по цвят до края на реда. Така, продължаваме с следващия ред. 5 сиви. 2, 3, 5 сиви. 2 жълти. 1 синя. 8 жълти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Една синя. 2 жълти. 1, 2 и 5 сиви бримки. 5 сиви бримки. 2, 3, 4, 5. 5 е последната. Така, връщаме се назад. Първата сама, след това по 2. Върнете се сами назад. Така, следващия ред имаме 2, 3, 4, 5 сиви, 5 сиви, 1 жълта, 1 синя и 10 жълти бримки. 10 жълти бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Една синя. 1 жълта и 5 сиви бримки. 1, 2, 3, 4, 5. Връщаме се назад. Първата сама, след това по 2. Цвят по цвят събираме бримките до края на реда. Следващия ред 5 сиви, 2, 3, 4,
5, една синя, 4 жълти, 1, 2, 3, 4 и имаме 4 черни бримки. Ако искате си отрежете конец, ако не сте го отрязали, пак го завържете, за да не ви остава такава дължина. 2, 3, 4, 4 жълти, 1, 2, 3, 4, една синя, 1 и 5 сиви бримки. 1, 2, 3, 4, 5. 5 сиви бримки. Първата сама, след това по 2. Само че тук нещо не ми се получи. Така. Първата сама, след това по 2. Върнете се сами назад. Следващия ред. 5 сиви, 2, 3, 4, 5 сиви, 4 жълти, синия конец го махаме вече, нямаме работа с него, 2, 3, 4, една черна, една бримка правиме в черно, 4 бримки правиме в жълто. Едно, 2, 3, 4. Една бримка в черно. 4 бримки в жълто. 1, 2, 3, 4. Останалите бримки са ни в сиво. 5 бримки. 1, 2, 3, 4, 5. Върнете се назад сами. Първата сама, след това по 2. Ето на този ред ми звънна телефона, дано да не звъни повече, че направо ще откача. 5 сиви, 3, 4, 5, 5 сиви, 14 жълти, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Така, продължаваме с 5 сиви. 3, 4, 5. Връщаме се назад. Първата сама, след това по 2. Кога ще се науча да си държа ръцете в средата, не знам. Следващия ред имаме 5 сиви, 2, 3, 4, 5 сиви. Правим вече очите. 3 жълти, 1, 2, 3, 2 сиви, 2 сиви,
1, 2, май нещо обърках. 2, 3. Да, нищо не съм объркал, просто 3 сиви, 2 жълти. 3 сиви, 2 жълти. И тук имаме 3 сиви, 3 сиви, 3 сиви, 3 жълти. 3 жълти, нищо не съм объркал. Просто вече така. Продължаваме с 5 сиви. 2, 3, 4, 5. Така, върнете се сами назад. Първата сама, след това по 2. Така, продължаваме. 2, 3, 4, 5. 2 жълти. 1, 2, 1 сива. Тук трябва да си сложим белия конец. Тук трябва да сложим белия конец. Правиме 3 бели. Имаме 3 бели. 1, 2, 3. 3 бели, 2 сиви. 1, 2. Така, 2 сиви. 2 сиви, 3 бели. 1, 2, 3. Тук ще имаме една сива. Една сива. Една жълта. 2 жълти. 2 жълти. 1, 2 жълти и 5 сиви бримки. 1, 2, 3, 4, 5. Връщаме се назад. Първата сама, след това по 2. Върнете се сами цвят по цвят назад до края на реда. Следващия ред. 2, 3, 4, 5. Тук имаме 2 черни. Тук имаме 2 черни. 2 черни. Вържете се конец, ако не ви е вързан. И се ги направете. 2 черни, една сива. Една сива, една бяла. Така, една сива, една бяла. Една черна. Една черна. Една бяло лето и бяло, да. Една бяла, вече нощно време пак стана. И бяло и сиво ми се сливат в момента. 2 сиви, зато и през деня исках, обаче назвънна ми телефона и изтри всичко. Една бяла, една черна, една бяла, Мики, една сива. Една сива, 2 черни. 1, 2 и останалите 5 ги правим в сиво. 1, 2,
3, 4, 5. Първата сама, след това по 2, цвят по цвят събираме до края на реда. Така, още малко остана. 5 сиви, 2, 3, 4, 5, 2 черни, 1, 2, 2 черни, една сива, 3 бели, 1, 2, 3, така 2 сиви, 1, 2, 3 бели, 1, 2, 3, една сива, 2 черни, 1, 2, 5 сиви. До края на реда имаме 5 сиви. 1, 2, 3, 4, 5. Първата сама, след това по 2 върнете се сами до края на реда. Следващия ред махнахме черния и белия конец, вече не са ни нужни. 2, 3, 4, 5. Махнете ги и ги завържете. 3 жълти. 1, 2, 3. Така 3 жълти, 3 сиви. 1, 2, 3. 2 жълти. 1, 2, 3 сиви. 1, 2, 3. 3 жълти. 1, 2, 3. И тук ни остават 5 сиви. 1, 2, 3, 4, 5. Така. Връщаме се назад. Първата сама, след това по 2. Върнете се сами назад. Следващия ред имаме 6 сиви. 2, 3, 4, 5, 6 сиви, 12 жълти. Остават още малко редове. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. Тук имаме 6 сиви бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бримки. Връщаме се назад. Първата сама, след това по 2. 2 по 2, цвят по цвят, до края на реда. Сега правим същия ред. 2, 3, 4, 5, 6. Тук имаме 12 жълти. 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 2, 4, 6, още една ми трябва. 12. И правим 6 сиви бръмки. Що хванах аз тая? 6 сиви бръмки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Така, връщам се назад. Първата е сама, след това по 2. Следващия ред 7 сиви, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9 жълти, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7. Така, 10 жълти, 10 жълти. Викам, пак съм объркал, пак една бръмка, по-малко е броя. 1, тук имаме 7. 7. Много лесно се засичат бръмките, ако се объркал, защото първите 7, първите и последните бръмки трябва да са ти еднакво. С едни бръмки започваш модела и с едни същи завършваш. Тук вземаме първата сама и тия вече насам по 2. И зато се ориентирам, ако някъде съм изтървал бръмката. Тук са 7 и тук трябва да са 7 и така е през целия модел. Така, тук вече имаме по 8 бръмки. 3 по 8, 24. Така, имаме 4, 5, 6, 7, 8 сиви, 8 жълти, 8 жълти, 2, 4, 5, 6, 7, 8. И 8 сиви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така, връщаме се назад първата сама, след това по 2. 2 по 2, цвят по цвят ги събираме. Това не беше последния ред от модела. Имаме да направим още 2 реда, но само в сив цвят. Единствено и само в сив. 2 реда по 24 бръмки си оплитаме и модела ни е готов. В другото видео ще ви покажа ходилото вече как да се направи. То е лесно. И петата, защото ще имам време в това, ама трябва после да стоя до късно пък да показвам и петата. Нека петата и ходилото да са в един видеоклип. Така. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, за да не го връзвате, така минете няколко пъти през него, за да не ви се разплита. Така. До края си правим само сиви бръмки, 2 реда. Това е първия ред в момента, който го правя. Така, първия ред и още един ред трябва да направим. Връщаме се назад. Първата сама. Сега вече имаме по 2 бръмки. Първата е само сама. 3, 4, 5,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Така, още един ред се правим в сило. Така, продължаваме си да се правим втория ред. 2, първата ни на куката, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Така. Връщам се назад първата сама. Няма като не съм изплел примката както трябва, няма да стане. Така, сега ще стане. Първата сама, след това 2 по 2. 2 по 2 до края на реда. И аз втория път за по-малко време го направих. Ама това се едно два терлика ги изплетах, иначе сега ме че го разплетах ония, ами не го си взех другото кълбо и да почна пък да си го имам дооплетяно до там за ешката, защото вече ми поръчах от миньоните. Така, тук вече ми остава на мене да си направя пръстите, за тука. Аз съм ги заснел вече, пръсти и другата част обратно съм е заснел, така че на мен остава тук да се направя пръсти 6 части и после да ви покажа пета и ходило как се правят. А обкантване няма да му направя, защото това се е за мъжки търлик. На следващия ще ви покажа и обкантването как става. На който му хареса моделчето. Изобщо моделите до тук, които са ми качени в канала. Нека да се абонира, да хареса, да сподели за още такива хубави модели, за да ви ги подготвям и да ви ги покажеш. Сега ще искам едно разрешение да направя една детелина, да представя модела с детелината, но първо ще искам да ми създателката да ми разреши да го направя и така да го покажа. И дано ми даде разрешение. Той е много хубав. Мисля да ви покажа калинки. Още един то връбчеле, папагалчеле, не знам, ама и него ще ви покажа. Череши. Друго още какво има, и ни сърца има подготвени, ябълка има. Но по-нататък и детски също ще покажем. Така, желая ви лека вечер, последвайте ме в YouTube, харесайте и споделете. Благодаря ви, хубава вечер ви желая.